Добър вечер, аз съм Присан Диков, вие сте с централните новини на Квадрант Beverages. Добър вечер и от мен, аз съм Иринда Гроздова, нека видим по-важното от деня. Днес от централата на Coca-Cola обявиха фалит, всички служители на компанията събират вторични суровини, за да платят задълженията на фирмата. На извънредно заседание тази сутрин Народното събрание прие закон за намаляване данък общ доход за пиещите Присан. Учените установиха, че вечната красота на Клеопатра не е вследствие на пиенето на къпането с мляко, а в пиенето на минерална вода Белисимо. Гражданска защита алармира за неидентифицирани обекти в района на комплекс Албена. Забелязани са множество хора със странно поведение, които създават неудобства на местното население и добитък. Призовават се гражданите да намалят употребата на физи. Статистическите данни показват, че продажбите на шампанско около празниците са намаляли чувствително. Заради кризата все повече хора пият пепси и дъвчат ментос. Сензационно откритие. Учени преобърнаха библейския мит за Ноевият ковчег. По време на големия потоп, Ной пуснал бял гълъб, за да провери дали има суша. Когато гълъбът се върнал, той не носил маслинова клонка, а бележка до отбор Миринда в Калиманци. Гроздана. Присан. Измина една година от изграждането на площадка за отдих курорт Златни пясъци с активното участие на служителите на Quadrant Beverages. Голема работа свършихме, но нека сега да видим, що е то площадката, има ли почва в Златни пясъци една година по-късно. Вижте репортажа на специалния ни пратеник в Златни пясъци Павел Павлов. Здравейте, аз съм Павел Павлов и се намирам в комплекс Златни пясъци, където освен да си почивам, забравих го пак. Здравейте, аз съм Павел Павлов и се намирам в комплекс Златни пясъци, където освен да си почивам, докато вие цял ден се мъчите из селата, реших да проверя какво се случи с площадката, която построихме със собствени си ръце през изминалата търговска конференция. Както виждате, площадката все още е тук, като изглежда точно по начина, по който я остави. А ето и няколко туристи, които се препичат на слънце в близост до площадката. Нека да разберем какво е тяхното мнение за площадката. Добър ден, здравейте! Здравейте! А ето и няколко туристи, които се препичат на слънце в близост до нея. Нека разберем тяхното мнение за площадката. Здравейте, често ли идвате тук? Здравейте! Да, често. Знаете ли как се появи площадката? Да, доколкото знам, миналата година пепси се направи. Кажете силно 5 напред. 5 напред. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен. Оставам ви в ръцете на водещите в студиото. Ей, за пепси да ви оттепах, бе! Това беше много грубо! Аз си го изкарал някъде в лицето, в фейса! Аз те пръскам с пепси! Дай пенсия! Не! Не! Няма вода! Уважаеми зрители, получихме сигнал, че в района на селата около комплекса Албена се случват меко казано странни неща. Смутени жители от селата алармираха, че в днешния ден им се случва инвазия на съмнителни лица, които вместо да изкупуват овчи, кожи и яйца, имат налудничавата идея да им помагат. Както винаги, нашата телевизия реагира светкавично и изпрати екип от репортери в най-горещата точка на страната, за да ви покажем цялата истина. За да не бъдат разкрити и отвлечени нашите смели колеги, се престориха на местни жители. Гроздана? Няма Гроздана. Няма ли Гроздана? Миличкото ми. Получихме сигнал, че от село Орешак ще бъде открадната последната и единствена каруца от двора на тази къща. На бай Герги. И ето в момента на кражбата хората се опитат да се качат на каруцата. Малко ми е трудно, но явно ще успеят да я вземат.
сами можете да видите, че трудничко име, но явно се справя добре. И сега ще се опитаме да ги спрем, да видим какво правят с този кон. Тръж ги, чуй бе, чуй бе, какво правите тук бе хора? Какво крадете вие? Те в момента избягахте и както и виждате задицата и каруцата се от хората тук останаха без никакво превозно средство. Това е от място на престъплението. Имахме голямо желание да ги попитаме защо крадат каруцата, но ги изпуснахме. За вас от цел Орешак предаваха дигизираните репортери Тонка и Христо. Гроздана, имам една задача за тебе. Искам тази бутилка да я размениш за нещо по-голямо и по-дълго. Стига глупости. Не всичко в този живот е кон за кокошка. Сега ще ти покажа как непознатите правят добро без нищо в замяна. А сега един репортаж от село Калиманци, където Асен в ролята на Тимур и неговата команда, отбор Присан, садят петунии. Вижте репортажа на Тонка Ицо. Добър ден! Аз съм репортерката Тонка. Ние предаваме на живо от село Орешак. Днес тук се случи едно събитие. Отборът на Присан прави благотворителност. Те са решили да съсъдят тази красива градинка. Давам думата на моя колега Ицо, за да вземе кратко интервю от играчите. Така, сега малко ще се приближим. Добър ден. Заповядайте. Не се срамувайте. Няма нищо лошо. Искаме да опитам какво накара да направите това и добро дело тук и днес в това малко слънчево време. Здравейте. Това е свързано първо с нашата задача. Да. Да посадим цветя. А вие до сега правили си го? Много отдавна. Много отдавна. Да. Браво. Надявам се нашите гости, нали, Джеф и собственика на Квадрант, господин Давидай, да са доволни, нали, от това, което правиме. Със сигурност. Да се забавляват искрено и да изпитват удоволствие от това, което се свършили. А какво бихте казали на хората, които не са правили до сега такива неща? Смисъл, това нещо носи удоволствие със сигурност и така е хубаво през свободното си време да се забавляваме, нали, да правим неща, които допринасят, нали, за това другите хора да са щастливи. Окей, супер, благодаря ви много и успех в другите начинания. И като финал да вметна, че в тази благотворителност участва американският посланник господин Фром. Те не могат повече. Ето го. Репортерката Тонка и Христо. А сега новина от последния час, Присан. Получихме сигнал за корупционна практика в един от отборите. Калиопа е платила 200 лева служебни пари, за да заеме поста капитан. Калиопа да даде пари? Повече детайли от нашия репортер Липтан Алипиев. Здравейте, Петър Беркачев, BTV. Приятно ми е. Как си прекарате тук? Страхотно си прекарваме, дегустирайки вино и съответно комбинирайки на здраве. Обичате ли виното? Да, обожавам вино. А злоупотребявате ли с вино? Случвало се. Понеже ние ви познаваме и сме така разследвали някои неща за вас, ще може да се представите вие, да видим дали нашата информация ще се падна с това. Ами, аз се казвам Калиопа. Родом съм от винарски край Поморие, известно с неговото шардоне, пък и изобщо с поморийската гроздова, малко по-твърд алкохол. И в интерес на истината, в тамошния винпром аз се научих да пия вино. И как се дегустира, и как се пие с мерак. До нас достигна една информация, не знам вие дали ще потвърдите или ще отречете, по отношение за вашата част, тъмната част от миналото. До нас достигна информация, че вие сте платен капитан на отбор, който днес вие представлявате. Може ли да потвърдите или отречете тази информация? Корупция! О, понякога се е случвало. Ами то ми е в кръвта. Аз съм се занимавала с плащания. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Липтан Алипиев и ще ви представя най-важните новини от света на спорта. Водеща новина е от конната база в Калимански хан. В оспорване на превара се включиха отборите на Миринда и Пепси. Титлата за най-дълго задържане върху коня печели жокей Тони Ранкова. На 10-то световно Airsoft състезание провело се край Калимански хан
Варненско, златото отиде при отбор Литън. С преднина само 10 изстрела пред отбор Евервест. В непрекъснат 24-часов екшен отборите неуморно участваха във всяка една операция на силите на Квадран, като успешно облъснаха агресорите. Организаторите съобщиха, че следващата година отборът на Квадран ще мери сили с този на Кока-Кола. Една гореща новина от Перник. Жоро Бекама е получил поредна покана да се включи в тима на Левски. Поканата е отправена и към мама Бошка, а изкушението е голямо, тъй като организаторите обещават на Жоро да носи специална фанелка с логото на Пепси, което по достоверна информация е любимата напитка и на двамата. Залозите в футболните среди достигнаха трицифрени суми. Информацията от първа ръка очаквайте по-късно в извънредно включване. За първи път близо до Обена се проведе национален турнир по стрелба с лък. Спортното събитие се превърна в ожесточена превара между отборите Присан, Миринда и Физи. Очудващо за всички зрители, нямаше нито един пострадал от публиката, както и от състезателите. Най-точните стрелци се оказаха от отбор Присан с 15 попадения в десятката. Коментара на видния треньор и капитан Асен Бече ще продължат да тренират усилено, за да са във форма за предстоящия световен турнир за купата на Гаторет, който ще се проведе в Мало Бучино през септември. Това беше всичко от нас. Приятна вечер от мене, Присан Диков. Приятна вечер и от мен, Миринда Гроздова. На здраве!